Здравейте, приятели, в днес епизод ще играем на Brawl Stars с Митко, който в момента пие нещо. Здравейте хора, как сте ли? Хора, между другото, не давайте да се абонирате за канала на Николета и за моя канал и Boss Gaming. Да, просто давай. На този канал да стигнем 10 абоната. Дава Николети, да ги победим. И хора, в приятели. Даже и изгорят хора. Не забравяйте. Брати е тук. Ето бих брати. Не разбрах какво стана, но добре. Аз бих брати. Не, бих дала. Ето да, бих. Да. Хора, направим това. Който трябва да избирам един да избирам. Митко, къде ти слото едно до 20? Къде ти слото едно до 23? Super rare. 19. Да. May you find peace. Я искам нещо да взема. Стой. Чакай малко. Сега ти питам хора. Хора, нека на моя канал, моля ви се да стигнам 5 абоната. Какво? Аз искам само да видям. The Big Gaming. Как хора, не забравяйте с кампания. Тревна част от това. Не забравяйте да се абонирате долу в кампанията и с лайк. И да лайкате това видео. И се абонирайте. Мислите си едно число от 1 до 40. 10. 10. Ако можеш да броиш до 10. Мога. Да, брат, си сериозно ли? Какво бе? Сериозно ли? Аз не видях такъв герой. Дедалата се върна! Хора, сега ще ме обаче разкажи. Митко има проблем. Те са с негъра. Кой? С негъра. Добре, убихме ги. Хора, моля ви, не забравяйте само да се абонирате в канала. Моля ви, хора. Оставете един лайкчето. Оставете палеца нагоре и може би ще подписвате никога не знаете да това абонирате в канала. Ако искате още Brawl Stars, лайкнете видеото. Да, верно хора. Не забравяйте да знаете да се абонирате долу в това. Митко, Сложи се. Не си опърка на много бани с калката. Хора, не иска. Не, чакайте, не иска. Утре. Super rare. Утре ще снимам как реагирам на такова. Как анбоксинг на различни неща. Така че абонирайте се долу. Абонирайте се за канала и Boss Gaming. От 1 до 23. А? От 1 до 23. 10. Кое? 10. Bullet storm.
Казвай кое. No, I'm in charge. Дай на малко сода. Да. Хора, не забравяйте да гледате всичките ми видеа. Даже в клиповете ми. Правя нещо, хора, гледайте сякаш направим първия кил. Ники, брат, имаш такова, знаеш. Don't mess with the ball. Не знам. Само би, ще му биеш. Ами това не беше като загряхка. Хора, сега, дайте ми по-тики да изберем най-силния си. Като ако умрем, си сменяме героите. Добре, значи се оставя с същите. Айде. И сега, хора, ако умрем, смяна на героите. Това, хора, гледайте до края на видеото, видите колко Ники, давай ти казва, че е сметиква. Ай, убий го. Давай! Оти! Видите что моя? Спокойно. Чакай, от двете страни ме нападнаха. Аз който... Давай, просто го убий, давай. Няма плана чакай, давай. Хора, гледай се от края. Не. Хора, значи, слушайте, ако стигнем 50, когато стигнем 50 абоната, ще покана един човек на Brawl Stars, който всички го знаете, а именно Хми Христомир, който в момента е на първо място в България. Така че, ако искате да видите как игра с Хми Христомир, се абонирайте. И с тебе, да. А ти се играш? Хора, не забравяйте да гледате своя канал,
как ще направя клип с Мерцедес, как двамата играме на тъстото цели. Да, хора, гледайте до края на клипа. И не забравяйте, хора, когато когато си идеш на болата, си не покана някой друг. Ще покана приятел, който може да играе. Да ви кажа, честно, не сме много сигурни дали той може да играе. И ти показали кой е ранг. Аз хора, аз Brawl Stars съм Silver ранг. Ето го хора, този, който говоря. Можете да видите, че той ми е приятелен. Комплексар се казва, момента не питайте него, не питайте ме защо, и аз го питах защо се казва така. Комплексар. Айде, че, ние умряхме или спечелихме, Ники? Спечелихме. Айде, забравяйте. Сега, хора, не забравяйте да се абонирате за моя канал, трябва да вече стигнем, например, да стигнем 12 абоната, ще покана, ще снимам клип с Мерцедес, как играем на такова на Дусти Трик. Това хора, гледайте и се абонирайте за Николс Гейминг, защото стигнем ли? Например, ако стигнем на 10 абоната, трябва да Мерцедес да игра, ще снимам с некой друг Мерцедес или колета. Как играме на школа. Не знам ли колета да ми шикам. Как играме на трик. Да, сега давай реди. I bring you the gift of darkness. I bring you the gift of darkness. И хора, да ви кажа нещо съм с много... I bring you the gift of darkness. Don't mess with the ball. Ще умрам чисто така... Много не ми ще умирам. Затова няма да умрам. Поне не искам поне. Моля ти се, кръстия не да умирам. Аз сега съм пука по средата. Да никой няма да бъдам. Джей, Митко, пада! Идваш ти! Let's go nice and slow. Митко не може да пее. Митко не може да пее. Тя не може да... Тя не иска да направи Мерцедес, тя иска да му направи Хемсъл. Ники, знаеш какво значи да медирам? Не, ма ние спечелихме, защото получихме купи. Не сме. Спечелихме, ние сме на второ място. Нали? На второ място сме, давай започвай. Добре, чай, айде, дязбо! I bring you the gift of darkness. Don't mess with the ball. Няма. Да, умря. Ще му видите умеята. Утре хора ще имаме клип с Мерцедес. Ако изглеждат само, ние няма. Обаче, утре ще имаме клип с Мерцедес, как играем там. Ще видите каква кола ще избере. Ти знаеш ли как играеш? Ма ти знаеш ли как?
Да снимаш. What is the magnificent? My waterfall! Митко ги унищожи като бик. Митко ги унищожи като бик. Искане ни игра. Спокойно се, някой ще да загуби. сега и за моя канал. Добре. Добре, айде, последен рунд и приключваме това видео. И снимаме за моя канал. Да, ма трябва да снимаш през телефона и да играш през PlayStation. Да, няма начин да се снима. Добре, дай да играм. И дай да снимам много се възможно, защото няма да стане. Don't mess with the ball! Ники, не умирай. Ники, добра! Ники, добра! Ники, добра! Ами, я съм късно! Цяла пискането! Ники, защо? I bring you the gift of darkness! И приятели, надявам се това видео да ви е харесало. Не забравяйте, когато стигнем 50 абоната, ще снимаме с ето този човек. Ето този човек, да. Всички го знаете, така че искате да видите клип с него, абонирайте се сега. И чао! Чао, хора! Чао, да. Ако искате втора част, лайкнете.